Продължаваме с редовния ни обзор на водещите теми в терминала на Bloomberg. Антоанет Василева вече е в студиото ни и ще ни представи водещите теми в терминала. Здравей, Антоанет. Здравей. Какъв е днешният ти обзор? Какво ще ни представиш? В днешния обзор на водещите теми в терминала на Bloomberg ще видим как се задълбочава бюджетната криза в Германия след извънредните мерки на Министерството на финансите. След това ще обърнем внимание на ключова сделка за отношенията между централните банки на Китай и Саудитска Арабия и ще завършим с последните новини около дискусиите на OpenAI. Спомена една много важна тема, свързана и с развитието на общата европейска икономика. Германската бюджетна криза, която наистина се задълбочава. Бяхме свидетели вчера на мерки, които предполагам сега ще ни представиш. Какво е обобщението на ситуацията? Бюджетната криза в Германия, както каза и ти, се задълбочи, след като Министерството на финансите наложи извънредно замразяване на разходите в отговор на решението на най-висшия съд в страната от миналата седмица. Управляващата коалиция на канцлера Олаф Шолц се опитва да се справи с последиците от решението на Конституционния съд, което поставя под въпрос финансирането на стотици милиарди евро от специални фондове, които не са част от редовния федерален бюджет. Защо, Антоанет, всъщност Германското финансово министерство взе подобно решение? В понеделник Министерството на финансите в Берлин замрази почти всички нови разрешения за разходи за тази година, тъй като се опитва да определи по-широките и дългосрочни последици. Това съобщиха от правителствените служби. Съществуващите задължения ще бъдат изпълнени, но нови задължения могат да бъдат деблокирани само в изключителни случаи. Решението се прилага за всички федерални министерства, като изключение правят само конституционните органи, като двете камари на парламента и Конституционния съд. В сряда съдиите постановиха, че неизползваните разрешения за дълг, предназначени за справяне с пандемията, не могат да бъдат прехвърлени във фонд за инициативи като екологизиране на производството и разширяване на слънчевата енергия. Какво обаче е мнението на министъра на икономиката в страната и на останалите длъжностни лица, замесени, разбира се, в ситуацията? Според министъра на икономиката Роберт Хабек, съдебното решение вероятно ще засегне и други подобни специални фондове, включително този, който плаща за мерки за облекчаване на тежестта върху домакинствата и предприятията от високите цени на енергията. Ако длъжностните лица стигнат до заключението, че съдебното решение се прилага в по-широк смисъл, както се очаква, министърът на финансите Кристиан Линднер ще трябва да отчете с задна дата поне 30 милиарда евро нов дълг в ревизирания федерален бюджет за 2023 година. В резултат на това той ще бъде принуден да се откаже от плана си за възстановяване на конституционните правила, ограничаващи вземането на нови заеми, известни като дългова спирачка, ключова политика на неговата пробизнес партия Свободни демократи. Антоанет, с какъв набор извън бюджетни фондове разполага Германия? Германия разполага с 29 такива извънбюджетни фонда на стойност около 870 милиарда евро, въпреки че не се очаква да бъде засегнат фондът от 100 милиарда евро за военни разходи, тъй като той е записан в Конституцията. Бюджетните законодатели трябва да финализират федералния бюджет за следващата година, тази седмица, и ще се срещнат с експерти, за да обсъдят съдебното решение по-късно във вторник в Берлин. Да обърнем поглед сега и към една ключова сделка. Всъщност, нещо, за което се договориха централните банки на Саудитска Арабия и Китай. Какво казва Bloomberg по този повод? Китай и Саудитска Арабия подписаха споразумение за слаб в местна валута на стойност около 7 милиарда долара, с което задълбочиха връзките си, тъй като страните от Близкия изток и нововъзникващите пазари се стремят да изместят по-голяма част от търговията си с нерудни продукти от долара. Според изявленията от понеделник, централните банки на страните се споразумяха за 3-годишна сделка за максимум 50 милиарда юана или 26 милиарда реала. Китай, който насърчава използването на юана в транзакциите с големите износители на енергия и стоки, е най-големият търговски партньор на Саудитска Арабия.
Какво е значението на това споразумение за СЛАП? Споразумението за СЛАП ще спомогне за засилване на финансовото сътрудничество и ще улесни по-удобната търговия и инвестиции между страните. Това се казва в изявление на Китайската народна банка. Саудитският паричен орган заяви, че това отразява засилващото се сътрудничество между двете централни банки. Както вече подчертах и в началото, сделката е най-новият знак за укрепване на отношенията между Пекин и Рияд. Въпреки, че Саудитска Арабия отдавна е един от основните доставчици на петрол за Китай, през последните години бизнес връзките се разшириха, като Сауди Арамко инвестира милиарди долари в китайския нефтохимически сектор, а кралството се опитва да привлече китайски технологични компании. Антоанет, какво е отношението на китайския държавен глава по повод засилването на отношенията между Китай и Саудитска Арабия? Нека припомним, че миналата година китайският президент Си Цзинпин посети Рияд, като двете страни подписаха принципни споразумения на стойност 50 милиарда долара. Те работят по-тясно и по геополитически въпроси. През март Китай помогна да се постигне сближаване между Саудитска Арабия и Иран. В понеделник делегация от Близкия изток, водена от министъра на външните работи на Саудитска Арабия, отпътува за Пекин за разговори за деескалация на войната между Израел и Хамас. През август Саудитска Арабия беше поканена да се присъедини към групата БРИКС, в които влизат Бразилия, Русия, Индия, Китай и Южна Африка. Очаква се тя да се присъедини през януари заедно с още 5 държави, сред които Иран, Обединените арабски емирства и Аржентина. Защо обаче Китай се интересува от това тясно сътрудничество с Саудитска Арабия? Както знаем, Саудитска Арабия е най-големият износител на петрол в света и стълб на петролодоларовата система, създадена през 70-те години на миналия век, която разчита на ценообразуването на износа на суров петрол в американска валута. Макар да поддържа обвързаност с долара, сега тя се стреми да укрепи отношенията си с ключови търговски партньори, включително Китай, като част от усилията за диверсифициране на икономиката от петрола. Въпреки това, саудитските официални лица постоянно омаловажават идеята, че кралството ще започне да продава своя петрол на Китай или на други големи вносители във валути, различни от долара. Петролът и свързаните с него продукти, като дизелово гориво, химикали и пластмаси, съставляват 90% от износа на кралството. Освен Саудитска Арабия, производителите на петрол, включително Обединените арабски емирства и Ирак, получават начини за осъществяване на непетролна търговия без използване на долара. Къде обаче се крие същността на интереса към китайските слапове, които наблюдаваме и в момента се радват на добро отношение? Тъй като все повече държави се опитват да намалят зависимостта си от американската валута, значението на китайските слапове нараства. Световните централни банки ги използваха в рекордна степен през тази година. Наскоро Аржентина заяви, че ще използва слапова линия, за да финансира вноса от Китай в отговор на финансовите предизвикателства, свързани с разпродажбата на песото. А Бразилия от своя страна предприе също подобни стъпки. Интересно решение от страна на държавите, представителки на Латинска Америка. Всъщност засилен интерес се наблюдава именно от континента. Да видим сега отново финансова тема. Продажбата на 20-годишни японски облигации се радва на интерес. Защо? Японският търг на 20-годишни държавни облигации се радваше на силно инвеститорско търсене, тъй като доходността на дългосрочния дълг в САЩ продължи да спада, а укрепването на йената отслаби спекулациите за предстояща промяна в политиката на Централната банка. Във вторник минималната офертна цена за облигации с падеж след 2 десетилетия беше 101,05 йени, което е по-високо от пазарната прогноза за 101 йени, което предполага, че инвеститорите са готови да платят повече за дълга. Съотношението между офертите и покритието беше 3,54, което е по-високо от това на предишния търг. Разликата между средната цена на офертата и минималната цена, която показва силна оферта, ако е малка, беше 0,14 йени, което е по-ниско от предишния търг. Някои инвеститори очакваха, че търсенето на днешния аукцион ще бъде слабо след понижението на доходността
хората и тези, които бяха настроени негативно, вероятно ще отговорят с покупки. Какви са движенията на нивата на доходността, когато говорим за 10-годишните облигации? Доходността на 10-годишните японски облигации се понижи с 4,5 базисни пункта след разпродажбата до 0,69%, което е най-ниското ниво от септември месец насам. Доходността по 20-годишните японски държавни облигации спадна от най-високото за десетилетието ниво от 1,73% в началото на ноември до 1,39% във вторник. Доходността на дългосрочния дълг в САЩ и Япония бе подложена на натиск за понижаване в отговор на по-бавните от очакваното данни за инфлацията в САЩ и на по-голямото от очакваното свиване на брутния вътрешен продукт на Япония през последното 3 месечие. Сега от финансова тематика преминаваме към полето на технологиите и сагата с OpenAI, която продължава. Какво знаем до момента и каква би могла да бъде развръзката? OpenAI води интензивни дискусии за обединяване на разделените си служители. Това пише вице-президентът по глобалните въпроси Анна Маканджова в вътрешен меморандум. Маканджов насочи посланието към служителите, които са се разтревожили след дни на вълнения след отстраняването на главния изпълнителен директор Сам Олтман и изненадващото назначаване от борда на бившия шеф на Twitch Емет Шир за негов временен заместник. Какво е отношението на ръководството на компанията по повод създалата се ситуация и изобщо изходите от нея? Ръководството на компанията е в контакт с Олтман, Шиър и управителния съвет на компанията, но те не са готови да ни дадат окончателен отговор тази вечер, пише Маканджо. По-рано в понеделник повечето служители подписаха писмо, в което заявиха, че ще напуснат, ако управителният съвет не подаде оставка и не назначи отново Олтман, който беше нает от Microsoft, най-големият акционер на OpenAI, да ръководи нов екип за изкуствен интелект. В бележката на Маканджо не се уточнява степента на контакт на служителите с Олтман, а бившият главен изпълнителен директор не отговори веднага на молбата за коментар. А какви са и реакциите извън пределите на компанията, извън OpenAI и нейните служители и ръководство? Извън OpenAI също има силен импулс за възстановяване на Олтман. Другите инвеститори на OpenAI, начело с Thrive Capital, активно се опитват да организират завръщането му, съобщиха за Bloomberg запознати лица. А дори главният изпълнителен директор на Microsoft, Сатя Недела, заяви, че няма да се противопостави на възстановяването на Олтман. Microsoft, който е обещал да инвестира до 30 милиарда долара в OpenAI, се възползва от това дали Олтман управлява компанията или работи под негово ръководство, отбелязал още Недела. Всъщност да отбележим, че дискусии по повод приемливи варианти продължават. Те ще се водят и утре. И разбира се, ще проследим как ще продължи цялата ситуация. Много ти благодаря, Антоне, за днешния ти подбор.